Спалнята е вашето лично убежище. Мястото, където денят завършва и мечтите започват. В ИИКО проектираме всяка спалня по индивидуален проект. Легло, гардероб, нощни шкафчета – всичко съобразено с вашия стил и пространство. Защото добрата нощна почивка започва от правилно обзаведената спалня. Качеството на материалите и прецизният дизайн са нашият ангажимент към вас. Независимо дали предпочитате минималистична естетика или класическа топлина, при ИИКО намирате точно вашия стил. Всяка мебел е изработена с внимание към детайла. Позволете ни да превърнем вашата спалня в пространство, от което не искате да излизате. Свържете се с нас за безплатна консултация. ИИКО. Мебели, създадени с любов. 0700 20 0278 www.iiko.bg